цена програма Б. 11:20, както казва луната на Слънчев Соник. Това го запомни. Варна Сити. Мотоцикли, може и да сме и в Дубай. Ама не. Сближи, тук става въпрос. Гледай, точно там да стана. Ето виж, не, дай се мърда. И с телескопа мога да видим, нали, смъртените са крият в момента. Ака се мърда, така да видим. Сближи. Слава си, бати. 11:20 така, бърстим Соник. Така. Така да избука. Смяна да правим една. Виж как се криви. Няма просто. Така че много важно къде си. Слушай за. Смяна да казвам мърда. Как се знае?